На 1 декември отбелязваме Световния ден за борба срещу СПИН. Тази година мотото е глобална солидарност, гъвкави услуги. Въпреки че светът е постигнал значителен напредък от края на 90-те години на миналия век, ХИВ продължава да бъде един от глобалните проблеми в областта на общественото здраве. В България от 1986 година до 25 ноември на настоящата са регистрирани общо 3467 серопозитивни. От началото на 2020 са открити нови 183 заразени с опасния вирус. По предварителни данни у нас през първите 10 месеца на годината за ХИВ са изследвани над 207 000 души, като от тях близо 3 000 са си направили анонимен тест в специализираните кабинети към здравните инспекции. Обобщените данни показват, че по-голямата част от ново инфектираните са предимно в големите градове, като съотношението мъже-жени е 85% към 15%. По данни на Световната здравна организация, близо 38 милиона души на планетата живеят с ХИВ-СПИН. Приблизително 68% от позитивните получават антиретровирусна терапия. В България процентът е 98%, като процедурите са безплатни и се осигуряват на всички диагностицирани, без значение от техния здравноосигурителен статус.